И здравейте, дами и господа, аз съм Верчико и днеска снимаме в един сервер, отново, пак същия. Да, и ще ви разведа в него, само ще го покажа. Аз тук си намерих едно място, където ще си го седна като... Опа. Така, седнах си го. Само да кажа тхи. YouTube. И да, искам да ви покажа. Ето, Owner е в игра. Вижте този бъг. Да, мога да летя. Защото това. Дейте му абонементи. Добре, не го слушайте. Той си рекламирам. Това е много тъпо. Мога да Fly Vertigo. Да, значи IP-то ще го има в описанието на този видеоклип. Влизайте днес в 10 часа ще има мега евенти. Който иска. Да, един намерихме. И да ми обясните този бък от какво е. И е доста полезен, защото намерихме пещера. Не, то не е пещера това. Добре, вижте какво е яко обаче. Много ме кеф, много ме радва да летя. Сега само да не ми спрят флая. И да знаете, че сервера понякога може да крашне, защото... Да, той не е много известен, но е много хубав. Много приятен сервер. И сега набързо само да ви разведа през ларповете, защото снимам само с бантика. И не ми е купен. Така. Значи, пишем LARP и да видим кой е първи. LARP 1 в 1. 1 в 1. Мисля, че повечето от вас знаете какво е LARP 1 в 1. Това е LARP, който... Липс. Добре, сервера крашна. Май. Или аз мога да чукам. Само да не съм го щупил без да искам. Да. Добре, сервера крашна. Връщам се след малко. И така, отново сме тук. Сервера крашна. Нищо. Не е проблем. Broadcast Vertigo. Така, това е арената 1 в 1. Всеки знае какво е 1 в 1. Така, отиваме на втория LARP. Имаме малко време. Не мога много да пиша. Втория LARP е АФК зона. Уоу, не знаех, че има такъв лап. Защото съм от рано тук. Да. Опа. Така ли беше? Не. Така. И някой ме писа. И изчакайте. Ще си ресна компа. Добре, хора. Видеото ще спре за малко. Да, сега. Защото Owner ми писа и ми каза нещо, да, че ще спре сервера за малко. И не знам защо пляскам и защо говоря така. И защото детски ми е гласа и да... Димоти ми е гласа и се вършам след малко. И здравейте отново. Добре, отиваме много. Ще направим тук. Ето в зоната и заваля супер. Напиша кит. Добре. Имам айтеми. Кочи са. Има китове. Това е хубаво. Че знаете, че има китове. Който е единствения кит е PvP. Който е много хубав. Вижте от тази аспект 1. Тоест Sharpness 2 и Fair Aspect 1. Тук нечукливост не помня как беше и... Да. На 30... Да. Значи... Окей. Да.
Добре, отиваме на следващия ларп, защото губим много време. Енчант. Ларп енчант. И следващия ларп. Ето го. Welcome to Warp Enchant. Така. Ето го. Е това, което го е правил много труд. Enchant Fire Aspect 2500. Чай бе. Е тук няма ли си Enchanting Table? Значи хора, тук ако искате да енчантвате, тук направо са... Има си енчантите, обаче струват пари. Я ще падна в лавата като идиот. Така, аз нямам и храна. Добре. Така да в следващия ларп аз съм го помня, има ли? End. Добре, Warp End. Той явно е PvP, той, май, да. Сигурно. PvP сервер е, не е PvP. О, драконовър и яйце. Чем да го ударя? Защо са две? Как са две? Искате ли да го излюбя? Като си телепортна. Удри. Удри. Еми изгубил. Ето. Ай, ще излюбя. Такова. А то... Оф, то май беше с ръка да го удреш. Така. Айде бе. Докато ги... О, няма да занимавам. Айтами. Не бях аз. Намерих си. Така. 1,4. Да. 0 мани. И аз имам 0 мани. Така, нека да ги проверим тези неща, защото сега не ми трябват. Само храна, че ще стоя. Добре, отиваме на следващия ларп, който е ларп евент, който, да. Ох, чупишах се на ръка. Къде стигнах? Опа. Ларп. Така, на ларп евент. Те са го променили. Лаги. Извините. Така. Правим се. Ларп евент. Точно не са сложили честовете. Аз имам флайер. Не, няма флайер. Ето го ларп евента. Би трябвало тук да ме спалне. На мен ме спална. Там, разбира се. Там! И така. Да следващия ларп. Тук ще се проведе големия евент. Как беше това? Мега евента. Видеещи са днеска в 10:00. Заповядайте в сървъра. Аз не ги помня на съска. Така, XP. XP-то е доста приятно. Защото нямаме ги айтемите. Ето ги. Тук не е заредил. Зарежда и падам от света. Да, влизате тук и чакате само да дойдат нови. И да, ето тук можете да се качите. Приятно е, защото ето тук, където дойдете, може да гледате после е спалнал. Ето. Мъци. Да, скелета, който аз ще убия. Ми дават стрелички. И виждате колко е силен този меч. Така. Нека да започнем на другия ларп, който е ларп Фут. И аз... Добре, лаги. Така, парк. Нека и те малко да побием.